Елате с мен на имения ден на Атанасовското езеро, докато ви разказвам как подобни събития ми помогнаха да започна да запомням живота си. Нали знаете как понякога, гледайки година, месец, седмица и дори само един ден назад, не можете да си спомните точно какво сте правили. Струва ви се, че всеки ден се случва едно и също и че вечно сте затворени в силата рутина. Миналата година реших, че ще променя това нещо, като въведа в живота си така наречените сайд-квестове. Това са случайни събития, на които в нормални обстоятелства може би не бихме казали да, защото сме заети, не са точно нашето нещо или пък ни изкарват от комфортната ни зона прекалено много. Така, например, участвах в велообиколката на Бургас, в бягането 3 км с цветен прах и в разглобяването на сушилнята с баща ми. Гледайки назад към 2025, мога да изброя десетки незабравими случки заради всички сайд-квестове, на които казах да. В този ред на мисли, естествено, че си взех този начин на живота в 2026, като започнах с имения ден на Атанасовското езеро Бургас. Той включваше наблюдение на птиците в езерото, топъл чай, почерпка, нови запознанства и много смях. Всичко това на минус 3 градуса. Защо? Защото ми е писнало да позволявам на живота ми да ме подминава. Това видео е част от новогодишната ми поредица, в която ви споделям как превръщам 2026 от мрачна към магична. Последвайте ме, за да не изпуснете епизодите.